Сигурна съм, че сте чували за алелопатия или как растенията си взаимодействат помежду си и си обменят енергии. Така че те взаимно да се защитават или пък да си помагат, за да се развиват по-добре. Аз имам няколко таблици и схемички, кое с кое растение добре си взаимодейства, кое защитава едното. Но от моята опитност аз мога да ви покажа какъв е моят принцип. Аз винаги забравям кое как е и вместо да гледам схеми и таблици, аз просто си представям какво бих сложила в салатата. Ето, аз днес си засадих си целина, засадих си зеле и това всичко съм го засадила в лехата, където имам моркови и грах. Всички тези растения добре се спогаждат едно с друго и се защитават от неприятели. Така, какво по-хубаво от една салата зеле с морковчета и целина. По същия начин е магданоза с лук и марлуки. Така и с босилека, който ще сложа ето тук в лехата с доматите. Белия ръвнец като един истински войн защитава растенията от всякакви вредители и болести. Белия пелин е в лехата също да пази от неприятели. Тук съм си сложила тагетис или турта, която ще пази растенията ми от всякакви гъбични заболявания, мани и гниените и тем подобни. Невена. Миналата година беше чудесен капан за миризливките. Също така защитава от болести. А ето тук пък съм си сложила едни семенца, леко се показват латинки, които пък са капан за листните въшки. Освен това от латинките, от листата им става чудно песто. Вена също така е много добър метеоролог. Ако още от сутринта цветчетата са се разтворили, значи времето ще е супер. Тук имам една дива краставица, която пчелите просто я обожават. Ето и тук имам ръвнец. Е много цъфтящи. И допълнително си съдя цветя, за да привличам пчеличките, които да опрашват култивираните растения.